картофи, а други ядат сандвич. Какъв сандвич? Я покажи какъв сандвич. Не, освен този, другия. Сандвич. С яйце и сирене. Някои работят, а някои си хапват. Наслаждаваме се на момента. Ей, той вкусно. Здравейте! Ей, тази дългата тъпа скарина. Готови скариди за го? Говориш кекче. Какви скариди? Които след някакъв... Бабо, може ли? Бабо? Да. Добре, да. Може. Сипиш целия чесън? Слави. На всички ли? Всичко. Този път. Може ли да ме? Да. Скоро го тръжда към всички бачите. Да, тук е цяло кулинарство правим. Не е така потечно. Какво сте сготвили? Сготвили сме прекрасно нещо. Сготвили сме изкари. И сме направили някакво си извънземно явно или цветенце, каквото е там. Да, кажи. Приятен апетит. Симпатично.